Първият инфаркт застига Иван, когато е само на 39 години. Съкратен от работа с 2 деца и съпруга, за които трябва да се грижи. Може би от стрес, притеснение. Аз просто съм припаднал. Загубил съм съзнание за кратко. Целият бях изпотен и болки ужасни отзад лявото рамо. Това усетих тогава. Мислех, че това може би е края вече за мен. Първата ни среща е преди повече от 20 години с остър миокарден инфаркт. За съжаление, тогава и възможностите ни бяха ограничени по отношение на съвременните методи за лечение на острия коронарен синдром. След тези изследвания, които ми направиха, като получих инфаркта и като размислих, дядо ми е починал без, аз даже не го и познавам, не го помня изобщо. И баща ми и така си. Помислих, че това е нещо наследствено, което се отразява на семейството. Доста над нормата беше холестерола. Посъветвах децата си да си следят здравословното състояние и най-вече холестерола, липидния профил. Тогава установихме и причината за всички тези неща. Това е една фамилна дислипидемия. Мисля, че и 2 или 3 години след това той отново направи инфаркт. Тогава вече можахме, направихме коронарография, 2 или 3 стента сложихме, но нещата не вървяха. Холестерол е в основата на атеросклерозата, оттам на съдовото стареене, оттам въобще на всички лоши неща. Съществуват и безспорни доказателства, че редукцията на холестерола води до подобряване на прогнозата на сърдечно болните. Иван преживява 2 инфаркта, многократно влиза в болница, има и сърдечна операция и продължава да се чувства зле. След операцията не мога да се движа изобщо. 2-3 метра не мога да направя. Не мога да се взема въздух. Голямата полза за него дойде, когато преди, може би, 7-8 години успяхме да го включим в клинично проучване с новите биологични медикаменти. Той не е влизал в болница. Нашата практика, нашия емпиричен опит категорично доказва, че това са едни медикаменти, които променят прогнозата на този тип болни. След като влязах в тази програма с това лечение, нещата се подобриха значително. С лошия холестерол доста се намали. По-добре се чувствам сега в момента. Да, значително. Мога да вървя, работоспособен съм, кола карам, вкъщи, каквото нещо се наложи, аз си го ремонтирам. Доктор Джелев е един от най-добрите лекари в Стара Загора и той за мен е най-добрия. Нашата мисия на лекари е това да помагаме на хората, да могат те да живеят по-дълго и по-качествено. И винаги, когато го достигнем, сме удовлетворени. И без участието на пациента няма как. Иван определено е абсолютно точен в всичко, което сме коментирали по отношение на начина на живот, по отношение на лекарствата. Не е правил експерименти. Всичко, което се е налагало да се прави, той се е доверявал на 100%. Така че това е една от причините, нали, сега той да е добре.